Здравейте! Предлагаме на вашето внимание нова оферта за Dodge Journeo. Нов внос, автоматик, дизел, алуминиеви джанти, фул екстри за модела. Колата е с пълна сервизна история, CRD мотор изпълнение. Хубав, надежден, запазен автомобил. Dodge Journeo. Пълен ел пакет на всички прозорци, мултивулан с круз контрол, ел седалка, кожата е много запазена, автоматик, аудио, ченджер, климатроник двузонов, това е камера с навигация. Колата действително е гледана и поддържана. Седем седалки, налични седалки в багажника. Сгъваеми за 2 минути, всичко става равно отзад. Това е. За повече инфо относно този автомобил на посочения телефон. Желая хубав успешен ден от автокъща Auto Active.